Здравей, добре дошъл в курса Усуи Рейки, първо ниво на традиционно рейки. В това първо видео ще си поговорим за това какво всъщност е рейки, какво представлява рейки енергията, как работи, каква е ролята на човека, който практикува рейки. Това видео поставя основата на всичко останало, затова е много важно да гледате спокойно, без да имате очаквания. Какво е рейки? Рейки енергията представлява естествен метод за енергийно балансиране и хармонизиране. Работи с универсалната жизнена енергия. Думата рейки идва от японски и се състои от две части. Рей означава универсалното, духовното, източника, онова, което е отвъд личното его. А ки, това е жизнената енергия. Същата енергия, която в други култури се нарича прана, чи или жизнена сила. Рейки енергията съществува навсякъде около нас. Тя не се създава от човека и не принадлежи на никого. Какво не е рейки? Важно е да разберете какво не е рейки. Рейки не е религия. Не иска да вярвате в нещо конкретно. Не е магия, не е внушение, не е заместител на медицината. Много важно да разберете, че не е заместител на медицината, а допълва медицината. Рейки енергията е допълваща енергийна практика, която подпомага естествените процеси на тялото, ума и емоциите. Как работи рейки? Когато човек получи инициация в рейки ниво 1, инициация или още така нареченото посвещение, настройка в рейки първо ниво, той става канал за универсалната жизнена енергия. Това означава, че не използва собствената си енергия, не се изтощава, не лекува с сила или воля. Енергията протича през него, а не от него, не от самия човек. Когато работим с рейки енергията, ние сме проводници. Ние не използваме нашата лична енергия. Рейки енергията е интелигентна енергия. Тя отива точно там, където е най-нужно. Дори без да я насочваме, без да я контролираме. Рейки енергията намира сама проблема, първопричината на проблема, който имаме. Търси проблема и балансира и хармонизира това място, където има блокажи. Негативни емоции там, където имаме проблеми. Какво се случва по време на рейки практика? По време на рейки сесия човекът може да усеща топлина или студ, пулсация, тежест или лекота, отпускане, понякога емоционално освобождаване, а понякога може и да не усеща почти нищо. Напълно нормално е това нещо. Може сълзи да потичат. При всеки човек е различно. Рейки не зависи от усещанията, а от позволението и присъствието. Това е един от най-важните моменти в рейки първо ниво. Когато практикуваме рейки, е важно да разберем, че ние не сме лечители в класическият смисъл. Не поставяме диагнози, не обещаваме резултати, не оправяме хората. А когато практикуваме рейки, нашата роля е да бъдем спокойни, присъстващи, да бъдем отворени за канала. И колкото по-малко се опитваме да правим нещо на сила, да се случи, да оправим нещата, толкова
по-чисто протича енергията. Не е нужно да насилваме нещата. Да се опитваме да излекуваме нещо на сила. Не, оставяме самата рейки енергия да си протича. Ние сме проводници. Тя си знае работата. Тя си върши работата. Интелигентна енергия е рейки. Защо рейки е безопасна? Нека да отговорим на този въпрос. Рейки енергията е безопасна, интелигентна енергия. Тя не може да навреди. Не може да бъде, не може да се предозираме с нея. Дори да си пускаме по-продължително време рейки. Не може да се предозираме с нея. Важно е да ни нарушаваме свободната воля, ако пускаме на друг човек, правим сеанс на друг човек. Енергията рейки винаги работи според най-висшето благо на човека, който я получава. За негово най-висше добро на другият човек или на себе си, ако си пускаме рейки. Началото започва с рейки 1. Винаги започваме от рейки 1. Първо ниво рейки. В него се отваря каналът. Учим се да се доверяваме, работим с нашето собствено тяло, развиваме присъствие и чувствителност. В началото може да не усещаме нищо, но при всеки човек е различно. Някои още в началото усещат чувствителност, самата енергия, имат различни усещания, други пък не усещат нищо. В първо ниво рейки не се използват символи, работи се само с ръце, намерение и присъствие. В следващите видеа ще навлезем по-дълбоко в практиката на рейки първо ниво. Рейки енергията не е нещо, което трябва да разбирате с ума си. Да вярвате, дори и да не вярвате, енергията си работи. Рейки енергията просто трябва да се преживее. Това е нещо, което трябва да усетите. Колкото по-просто подхождаме към процеса, толкова по-дълбоко работи енергията. В следващото видео ще си говорим за историята на Микао Усуи, създателя, раждането на Усуи Рейки Рьохо. Очаквам те в следващото видео номер 2. Благодаря, че сме заедно в този процес. Не е случайно, че започваш тази трансформация, този процес, че започва за теб. Очаквам те в следващото видео номер 2.